Възможно ли е мистериозна жена да живее в къщата ви без да разберете? А обесеното чучело от влакчето на ужасите да не е реквизит? И съществува ли наистина безликият Чарли? Отговорът на всички тези въпроси е да, както ще разберете днес от нашата нова класация ТОП 10 градски легенди, които са се случили наистина. Във всяка легенда има доза истина, но в легендите, за които сега ще ви разкажем, дозата е доста голяма. Здравейте, аз съм Ивайло. Аз съм Християна. Ние сме IDBG и днес ще ви разкажем 10 градски легенди, които, вярвате или не, са се оказали абсолютна реалност. Освен това напомняме, че тази класация не е подходяща за най-плашливите. Ако искате да направите Коледата си в стил IDBG, линкът към Sunday Habit е долу в описанието. Освен това, заедно с Sunday Habit ще дарим 10% от всички приходи от магазина ни, реализирани през декември. Приходите ще бъдат дарени на благотворителна кауза, за която ще ви разкажем малко повече в следващото ни видео. Приятно гледане! Номер 10. Отшелникът от Мейн. Случвало ли ви се да отидете до другата стая, за да вземете нещо и да видите, че то е преместено или пък направо изчезнало? Вие сте сигурни, че нещото трябва да е там, сами сте и няма кой да го е взел. Какво става? Точно това се чудели в продължение на цели 30 години жителите на градчето Норт Понд в щата Мейн. От домовете им мистериозно изчезвали различни предмети без никакво обяснение. А най-странното било, че това не били пари, техника или бижута, а неща като ябълки, буркани с възтъчено масло, чорапи и други подобни дреболии. Това дало старт на няколко градски легенди за призраци, за извънземни и за мистериозен крадец от шелник, който броди нощно време из града. Последното се оказало вярно. След близо 1000 древни обира, полицията най-сетне успяла да залови крадеца Фантом. Оказало се, че това е мъж на име Кристофър Найт. Той бил заловен, след като сержант Тери Хюс се зарекал, че ще хване Фантома и инсталирал в дома си военни сензори за движение. Оказало се, че цели 27 години Кристофър Найт живеел сам в горите до градчето. Той имал химикалка в фенерче, раница и цял комплект инструменти за разбиване на ключалки. Отшелникът бил решил да живее откъснат от цивилизацията, но от време на време трябвало да си набавя неща като храна, дрехи и най-любимото му – бомбони. Найт чакал нощите, които са безлунни и облачни, за да е максимално тъмно. А най-честите му цели били бунгала на туристи, разположени около местното езеро. Найт бил осъден на 7 месеца затвор, 3 години пробация и $2000 глоба. А днес той работи в фирмата на брат си. Добро начало, нали? Но те първа става още по-интересно, така че гледайте до края и не изпускайте и секунда. Номер 9. Корпси. Започваме с реалните, наистина зловещи истории, затова пак призоваваме, ако сте под 16, пропуснете тази. Следващата градска легенда е американска класика. Тя разказва за луд убиец, избягал от психиатрията, който лови деца по улиците на Ню Йорк. Името му според легендата било Корпси, което на български се превежда трупчо. Звучи сладко и забавно, нали? Да, но... В легендата Корпси завличал децата в тунелите под старата болница Sea View Hospital и краят не бил никак сладък или забавен. Години наред тази история била просто крипипаста, с която децата се плашели едно друго, докато не се оказало, че в нея има прекалено много истина. През 80-те години един цял автобус пълен с деца бил отвлечен. Отделно от това, през същия период, 5 други деца изчезнали безследно. Това вдигнало цялата полиция на крак и скоро бил намерен плитък гроб, в който било тялото на една от жертвите. Гробът бил много близо до училище Уилбрук. То станало известно през 70-те години с ужасяващи неща, побои, мръсотия и дори неетични експерименти над деца. Нью-йоркските полицаи се досетили, че убиецът вероятно е имал нещо общо с училището и в крайна сметка заловили мъж на име
Андре Ранд. Той бил станал свидетел на всички зверства, които се извършвали в Уилбрук, тъй като по това време бил чистач в училището. Не е ясно дали това, което Андре Ранд е видял в училището, му е повлияло и той по някакъв начин не откачил, но станало 100% сигурно, че той е отговорен за отвличанията. Той не бил осъден за убийствата поради липса на доказателства, но в момента за решетките с присъда до животен затвор за отвличане на малолетни. А сега да ободрим малко нещата с един увеселителен парк. Номер 8. Чучелото. Изключително популярна градска легенда в щатите е тази за чучелото от увеселителния парк. Тя има много версии, но общо взето гласи, че в някакъв лунапарк имало класическо влакче на ужасите, което минавало през тъмен тунел. От тавана падали всякакви гумени реквизити, като паяци, прилепи и скелети, които трябвало да стряскат посетителите. Но едно от телата, приличащо на обесен човек, не било реквизит, а истински труп. Класическа история за стряскане на малки деца. Труп в увеселителен парк. Невъзможно, нали? Ами, през 76-та година филмов екип отишъл да снима епизод от сериал в увеселителен парк Пайк в Калифорния. Докато подготвяли декорите, художника на филма решил да декорира едно от чучелата на парка и без да иска откъсна ръката му. Но вместо от дунапрен, тя се оказала от плът и кости. Била извикана полиция и тялото било откарано в моргата. Аутопсията установила, че причината за смъртта била куршум в гърдите. Но тук идва още по-интересното. Куршумът бил много стар, на 100 години. И малко по малко историята започнала да се разплита. В устата на починалия били намерени билети от музея на престъпленията. Оказало се, че чучелото е всъщност балсамираното тяло на престъпника Елмър Макъди. Той бил каубой, застрелян от някакъв шериф през 1880 година. Тялото му било балсамирано и подготвено за погребение, но тъй като Маккъди нямал роднини, гробарят решил да изкара някой долар от него. Той показвал трупа на любопитни зяпачи срещу такса от 5 цента, които те пускали в устата му. Малко по-късно тялото било продадено на пътуващия лунапарк и така близо 90 години пътувало из щатите като част от страшния реквизит от влакчето на ужасите. Днес Елмър Макъди е погребан в Оклахома, а върху ковчега му има 5 см цимент, за да не се изкуши някой друг предприемчив човек. Номер 7. Бънимен. Една истинска класика, която от 50-ти на години всява ужас у по-впечатлителните и по-страхливите. Доста е възможно да сте чували за Бънимен или Човекът зайче. Като го преведеш на български, звучи направо нелепо. За този легендарен образ има цял филм. Аферата на YouTube пранковете, някои малоумници плашиха случайни граждани, правейки се на Бънимен. Но кой е той? Според легендата, това е убиец в костюм на зайче, който дебне нощно време случайните минувачи в парковете на Мериленд и ги напада с брадва. Стилът му на работа е да изкача от тъмното и да съсича своите жертви. След това Бънимен взимал телата и ги обезобразявал или дори изяждал. Има много варианти на историята с малки разлики в тях, но основата е горе-долу това. Е, звучи точно като плод на нечия болна фантазия, но в историята има много повече истина, отколкото можете да предположите. На 19 октомври 70-та година млада двойка седяла в колата си, която била паркирана на отбивка край пътя. Изведнъж нещо разбило предното стъкло. Шофьорът на име Робърт Беннет бързо потеглил, когато видял фигурата на мъж в заешки костюм, който кръщял да се махат, защото това е частна собственост. Малко по-късно двойката намерили на пода на автомобила малка брадва. 10 дни по-късно охранител на име Пол Филипс видял висок, слаб човек в костюм на заек, който бил клекнал пред недостроена къща и удрял муравата с брадвичка. Мъжът погледнал охранителя и безизразно му казал: "Това е частна собственост. Ако се приближиш, ще ти отсека главата." През следващите седмици близо 50 човека сигнализирали, че са виждали Бънимен, а Washington Post дори пуснали статия за него, но нищо. Е, дори да са верни историите, няма от какво да се притеснявате, защото в момента Бънимен би трябвало да е на около 70 години и надали дори може да вдигне брадвата. Номер 6.
обувки от човешка кожа. Щом сте стигнали до тук, вероятно сред вас има почитатели на филмите на ужасите. Ако е така, пишете ни в коментарите кой е любимият ви такъв филм. Споменавам хорорите, защото в доста от тях има сцени, в които убиецът използва кожата на жертвите си, за да прави разни неща от нея. Лампи, килими, на метала или както е в мълчанието на Агнетата, цял костюм. Самите филми черпят вдъхновение от множество градски легенди, в които се е случило точно това. Кожата на някой е отдрана и превърната в някаква дреха. Но това, оказва се, не са само легенди. Джордж Парот, известен още като Големия нос Джордж, бил класически бандит от Дивия Запад. Всичко, което сме гледали по филмите, Джордж го е правил наистина. Кражба на добитък, отвличания, обири на дилижа, влакове и, разбира се, убийство на шериф. Големия нос в крайна сметка бил заловен след близо двучасова престрелка. Той бил осъден на смърт и обесен, но да кажем, че оставил след смъртта си нещо повече от интересно минало. Тъй като никой не потърсил тялото след обесването, двама лекари поискали да го купят за медицински изследвания. Това било нещо обичайно и единият лекар получил правото да изследва мозъка. Другият обаче явно бил по-предприемчив, така да го кажем. Кожата на големия нос Джордж била отдрана и използвана за направата на обувки. Част от черепа му пък била дадена от лекаря като подарък на негов ученик. Не е ясно колко чифта обувки са били направени от кожата на Парот, но един е запазен и до днес. Той се намира в Карбън Каунти Мюзиъм, щата Уайоминг. Е, сега да се върнем към още по-зловещите истории. Чували ли сте за... Номер 5. Безликия Чарли. Следващата градска легенда има толкова много версии, че е почти невъзможно да откриеш кой е оригинала. Но главният герой на всичките тях е един. No Face Charlie или Безликия Чарли, известен още и като Зеленият човек. За него се говори, че е или дух, или някакъв таласъм, който броди по един стар път в Пенсилвания. Лицето на така наречения Чарли било странно обезобразено заради някакъв инцидент. Някой казва, че го поразила мълния, други, че е паднал в резервуар с киселина, трети, че го ударил ток, докато скатерил по електрически стълб. Версиите са много. А какво прави безликия Чарли? Ами според легендата, броди нощно време по пътя и плаши минаващите коли. А да го видиш се смятало за лоша поличба. Да, цялата история звучи като абсолютна измислица, но за съжаление е прекалено реална. В действителност, човек с обезобразено лице, който броди по този път, съществува. Но името му не е Чарли, а Реймънд Робинсън. Той е роден през 1910 година и раснал като съвсем нормално момче. Рей обичал да излиза с приятели и най-вече да ходи в гората, където децата правили какви ли нещо рутии. Една от които завършила трагично. Когато бил на 8 години с компанията от момчета, Робинсън играел до един мост. Отгоре те видяли гнездо на птици. И Рей решил да се покатери, за да провери колко яйца има. Проблемът бил, че по моста минавали кабели с напрежение 22 000 волта. Рей бил ударен от електричеството и като по чудо оцелял, но бил обезобразен за цял живот. Именно за това е бил виждан само нощем. Той се разхождал по тъмно, просто за да не плаши хората. Тъжна история, наистина. Но сега е време за една истинска мистерия. А именно... Номер 4. Ло Лойон. Чували ли сте термина криптиди? Това е дума, описваща създание, растение или животно, чието съществуване е тайна за повечето хора. Като криптиди могат да бъдат определени голямата стъпка, чудовището от Лохнес и Ло Лойон. А кой е той и къде се намира? Или тя? Или то? В Швейцария, близо до град Салес или Сале. Пишете в коментарите, ако знаете как се произнася. Ло Лойон, известен още като човекът с противогаза, е хуманоидна фигура, бродеща из горите около града. Той е бил забелязван десетки пъти, а описанието винаги е едно и също. Висок, слаб човек, облечен с камуфлажни дрехи, бутуши, военно на метало и, разбира се, противогаз. Едно от доказателствата, че този криптид съществува, е именно фактът, че всички свидетелства за него са идентични. А какво прави Ло Лойон? Ами, нищо.
просто се разхожда. Ако попадне на някой турист, човекът с противогаза само го поглежда, обръща се и се отдалечава спокойно в гората. А най-сигурното доказателство, че такъв човек съществува, е тази снимка. Тя е направена с мобилен телефон преди десетина години и затова качеството й не е перфектно, но образът отговаря на описанието. Окей, съществува. Но какво прави там? Никой не знае, но се предполага, че е от онези отшелници, които се подготвят за края на света. Като събират консерви, складират лекарства и оръжия и дори строят бункери, които да издържат на атомна бомба. Въпреки това, Лоло Йон съвсем не е воинствен. Има свидетелства, че е подарявал цветя на някои по-симпатични туристки. Е, може би един ден мистерията около самоличността му ще бъде разкрита. Ако това се случи, обещаваме да ви уведомим. Номер 3. Тялото под леглото. Предупреждаваме, че тази градска легенда е не особено приятна. И най-вече, защото историята в нея се е случила повече от веднъж. Доста повече. Легендата гласи, че влюбена двойка пътували с кола някъде из щатите. Започнало да се смърчава, бензинът бил на привършване и затова мъжът и жената решили да преспят в малък крайпътен мотел. Мястото определено не било луксозно. Стари легла, скапана до грама и най-вече гадна миризма в стаята. Двойката все пак пренощували там. Когато се събудили, мъжът без да иска изпуснал ключа за колата под леглото. Навел се, погледнал отдолу, за да го вземе и намерил източника на миризмата. Труп на млада жена. Кратка легенда от класически тип. Тъжното е, че това се случва доста често. Сигнали за трупове под леглата в долнопробни хотели и мотели са били подавани в Вегас, Канзас, Монтана, Атлантик Сити, Ню Джерси и още много щати и градове. Това най-често са проститутки, попаднали на клиент извер. А защо под леглото? Ами защото това е мястото, където най-често крием разни неща. Е, обикновено са дневници, компютри и палави списания. Дори има шокиращ случай, в който някакъв изверг убил проститутка в един мотел. Той е решил да скрие тялото под леглото, но за негова изненада мястото вече било заето от тялото на друга проститутка, убита часове по-рано от друг убиец. Но си остава една мистерия. Защо двойката от легендата са спали цяла нощ на миризмата на труп? Това е като да изядеш цяла чиния със супа в някой ресторант и после да се оплачеш, че е била развалена. И като ви разказвах за тези случаи от хотелите, искате ли класация топ 10 неща, които хотелите не искат да знаете? Ако искате, пишете долу в коментарите. Номер 2. Безжизненият пътник. Тази история е толкова безумна, че звучи като излязла от филм. Всъщност, има филм с такъв сюжет. Казва се Уикенд с Бърни и ако сте го гледали, знаете какво следва. Но първо, градската легенда. Тя гласи, че шофьор на автобус от градския транспорт си въртял курсове както обикновено. На една спирка се качил човек, който седнал и заспал на една от седалките. Часовете минавали, а човекът си спял. След десетина пълни минавания на маршрута, шофьорът решил да събуди спящия, само за да разбере, че той е всъщност мъртъв. Но истинската история е още по-странна, откачена и... Абе, слушайте. Главен герой на историята е 43-годишния Джеф Джарет. Той наскоро бил приел в дома си бивша ученик с финансови проблеми на име Робърт Янг. Един ден Янг се прибрал и заварил Джарет припаднал. Тогава той извикал друг приятел на име Марк Рубинсън. Вместо да помогнат на припадналия, те направили нещо друго. Качили тялото му на задната седалка на колата и тръгнали да купонясва. Първо, хапнали в един грил ресторант, докато Джаред си седял облегнат в колата. Тъй като нямали пари, Янг и Рубинсън платили с неговата кредитна карта. После, странната компания се отбила в друг ресторант, този път за брънч. Последвала будка за бурито, един-два магазина и накрая първокласен стриптиз бар. Навсякъде Рубинсън и Янг плащали с картата на Джаред, който кротко си лежал на седалките. Е, накрая го върнали вкъщи и извикали полиция, която установила, че, както се досещате, Джаред не бил припаднал, а бил мъртъв. Двамата му приятели се разминали с затвора и за съжаление били осъдени само условно и платили глоба за гавра с труп. С такива приятели врагове не ти трябват. Номер 1. Има някой в къщата. Градската легенда тук е зловеща.
но истинската история е много по-ужасяваща. А има и видео, което ще видите и от което поне аз понастръхнах. От заглавието се досещате каква е легендата. Мъж си живее сам в апартамента, но от някакъв момент започнал да усеща, че някой го наблюдава от сенките. Минали месеци и накрая той открил на тавана си малко зловещо момиченце. Да, звучи като историките, които си разказвахме като деца, за да прецакаме съня на другарчето. Но, ето две истински подобни истории. Първата се разиграла в Япония. Богат бизнесмен купил едноетажна къща в традиционен стил. Той живеел там сам, или поне така си мислил. В някакъв момент човекът забелязал, че храната от хладилника му изчезва по мистериозен начин. Притеснен, той инсталирал датчици за движение, които били свързани с телефона му. Докато бил в офиса си, той получил сигнал, че в къщата нещо мърда и извикал полиция, а те открили бездомна жена, която живеела в килера му от една година. Това е когато си богат, ти е много голяма къщата, не можеш да видиш всички стаи. Жената се била самонастанила веднъж, когато бизнесменът оставил къщата си незаключена и си живеела там тихо и кротко. А втората история е от Ню Йорк и точно тук е въпросното видео. Тя е подобна на първата. Мъж на име Джо Къмингс забелязва, че храната изчезва. Първо обвинил гаджето си, но след като станало ясно, че не е тя, инсталирал камера с нощно виждане и видял, че през климатичната инсталация слиза жена. Тя яде от храната му, използва мивката като туалетна, гледа телевизия и с две думи чувства се като у дома си. След ареста се оказало, че тя живее там от 2 седмици. Казах ли ви, че видеото е зловещо? Яко е да знаеш, Полибиус. Реших да завършим класацията с една градска легенда от моето детство. Когато бях на 10-12 години, давах всичките си джобни за аркадните игри в парка Заимов. Бях доста добър на Mortal Kombat с Рейдън. 2 пъти назад, веднъж напред. И точно там чух за мистериозна игра, която може да предизвика припадъци, да ти донесе кошмари и дори да те пристрасти към това да я играеш. А години по-късно научих, че името на тази аркадна игра е Полибиус. Легендата идва от щатите и описва играта като изцяло черна със светещ жълт надпис. Твърди се, че тя е съществувала само една година, от 81 до 82, а в основата е били ЦРУ. Те използвали играта, за да установят какво въздействие има тя над ума на хората и да използват наученото при разпити на затворници. Според мита, всеки месец двама мъже в черни костюми отивали при Полибиус и събирали данни от нея. А откъде идва тази легенда и има ли истина в нея? До някъде да. През 81-а две деца наистина припаднали докато играят на аркадите. Смята се обаче, че това било следствие от епилепсия. 10 дни след това правителствени служби били пратени в игралните зали и събрали голямо количество игри. Също така ЦРУ наистина използвало компютърни игри, но за тренировка на служителите, а не за изтезания и разпити. И накрая, през 81-а в действителност е съществувала аркадата Polyplay, която била премахната от всички игрални зали. Е, явно корените за легендата за Полибиус са там някъде, но всеки решава дали да вярва в конспирации или не. А сега, ако имате време, може да напишете някоя градска легенда, която вие сте чували долу в коментарите. Ще ми е много интересно да ги прочета, защото съм наистина фен на подобни истории. До тогава. Ето тук може да се абонирате. Ето тук може да гледате някое друго интересно видео. А тук може да си купите от нашия мърч и нашите книги. Това е Християна. Това е Вайло. Алекс монтира, Ерика е там. Ние сме IDBG и не забравяйте. Яко е да знаеш. Тъпо е да си тъп.